Искате пресни домашни картофи, но разполагате само с малък балкон. Не се отчайвайте! Можете да отгледате богата реколта директно в обикновен чувал. Вземете здрав дишащ чувал с обем от около 50 литра. Навийте краищата му навън като ръкав, за да намалите височината му първоначално. Не забравяйте да пробиете няколко малки дупки на дъното за отличен дренаж. Насипете на дъното пухкав слой от 10 см качествена плодородна почва. Внимателно поставете 3 или 4 предварително покълнали картофа, задължително с кълновете нагоре. Покрийте ги леко с още 10 см от същата обогатена пръст. Поливайте умерено, колкото почвата да е леко влажна, без да задържа вода. А ето го и най-важното златно правило за огромен добив. Когато зелените стъбла пораснат до 15 см, добавете още една порция почва. Развивайте чувала нагоре и допълвайте с пръст, докато стигнете до самия ръб. Този трик кара растението да образува нови грудки по цялото затрупано стъбло. След около 3 месеца просто обърнете чувала и съберете вашата пресна реколта. Опитайте този лесен метод още днес и се насладете на собствен балконски урожай.